Здравейте, Ора, пак сме ние. Гани Балкански е тук отново. Има. Тъй. Станаваме, наспаваме се. Оцегахме сред тия мутанти комарите. Само да ви кажа, тук комарите са значи нищо общо нямат с нашите българските. Огромни са, току-що един убих в банята. Тук са нагри, брутални, нахални, големи и хапат по много. И са много. Един убиваш, 10 идват. Някаква родата цигани са. Цялата рода иде после. Та тръгнаме ние там. Къде бяхме, Василке? Де бе у нас село? Чай, забравих, къде бяхме вече. И аз забравих. Какво ще ти кажеш? Мамоста. Телефона ми е там. Някъде там бяхме, в едно. Няма че. Те всички села са тук. Селски. Та тръгнаме оттама и додаваме тук. Абе, в Керамоти бяхме, виж, защото сме смотани двамата. Керамоти, бе. Керамоти, да. От Кемпо. Там друга е автобано. Само да ви кажа, че минахме тънко, ни плащахме такси. Защото все пак сме от България, ние сме сиромаси Ора. Не сме тут като тия византийци богати. И сега, понеже той е плащ тук, нещо не ни кефи. Там има едно странно нещо, което се гмурка във водата. Той бих казал, че е луд. Прави се на водолаз, ама нищо да не изплува жив. И след малко най-вероятно вправяме към Кавала. И се включваме оттам отново. Само да ви кажа, този плащ, камъни-мамани, не е хорошо работа. Айде, чао ви.